Здравейте, намираме се пред MaxiFit Fitness Club. Аз съм с управителят Мануел Манолов. Искам да го попитам, какъв е първоначалният интерес от трениращите още първия ден след отварянето? Здравейте! Интерес, разбира се, има. Хората са били 2 месеца без опцията да спортуват. Нямали са достъп до фитнес съоръжения. Очаквано беше да има интерес, такъв наистина има. Още от отварянето имаме посетители. Разбира се, забелязвам, че хората са предпазливи. Капацитета на фитнеса мога да кажа, че е горе-долу на 30-40%. Така да го кажа, интерес е около, да речем, 50% от това, на което е в нормални работни условия. А какви са изискванията, които спазват трениращите във вашата зала и нещата, които вие следите? Изискванията, разбира се, са според заповедта на министъра. Най-важното нещо е да се носят маски на входа в фитнеса пред рецепция. В съблекалните също е задължително да се носят маски. Аз лично на нашите клиенти препоръчвам маските да ги ползват и в фитнеса, но това, разбира се, е препоръчително лично да се предпазват. Желателно е според мен. Аз лично във фитнеса бих тренирал с маска. Разбира се, това не е задължително. Задължително казах и маските да се ползват като във всички вътрешни помещения, съответно на рецепция и в съблекалнята. Другото, което е задължително, това е да се спазват дистанцията от 2 метра. Насякъде сме сложили обозначителни ленти, за да е по-лесно на клиентите да спазват тази дистанция. Задължително дезинфектант на ръцете при самото влизане в фитнеса. Ползването на хавлия преди да ползваш уреда е задължително също. Като цяло това са мерките. Те си бяха и преди, но мисля, че хората вече са свикнали с ситуацията. Самите те са си предпазливи. Мога да кажа, че няма проблем с спазването на мерките. Хората вече са подготвени за това и ги спазват. А имате ли някакъв лимит във вашата фитнес зала от едновременно посещение на броя на хората? Да, това е добър въпрос. Лимита принципно е 4 квадрата на човек. Така че аз лично ги изчислявам, след като сметна квадратурата на даденото помещение, нали, горе-долу, като ги разделиш, можеш да получиш какъв капацитет хора трябва да влязат, нали, по-скоро колко не трябва да са вътре. Нашата зала за фитнес специално е около 500 квадрата. В момента може да видим, че няма повече от 7-8 човека в фитнеса, което е предостатъчно. Има място за всички. Помещението ни е доста високо. Има височина около 4,5 метра. Имаме отваряеми прозорци. Много важно също искам да отбележа е това да има възможност помещението да се проветрява. Това е може би най-важната мерка. Да има свеж въздух, постоянно да се върти въздуха. На всеки 20 минути ние отваряме прозорци, за да стане проветрение. Иначе като бройка, в нашия фитнес специално няма никакъв проблем за бройката хора, тъй като имаме доста голяма площ. Но в момента хората са предпазливи, така или иначе не можем да запълним тази максимална бройка, която е допустима. Винаги сме под това. Според вас как се отрази това последно затваряне за 2 месеца близо на бизнеса и бранша? Много, много, много трудно. Буквално тези, които все още успяваме да отворим, защото имаме колеги, които никога повече няма да отворят. Знаете, че това са едни огромни разходи, това са едни найми и така нататък. Да не упоменавам всеки един разход, който на практика, когато няма приход, няма откъде. Това нещо няма как. Много е трудно, персонал, губи се персонал, знаете, че е трудно с персонала. Трябва да бъде обучаван този персонал, веднъж ги губиш, после наново, после пак затварят. В общи линии ситуацията е доста трудна. Всички могат да кажат, че по някакъв начин все още успяваме, оцеляваме, а някои вече казах, че може би няма да отворят повече никога. Благодаря ти за това интервю. И аз благодаря.